В малко селце, близо до град Пловдив, младият Николай се изправил пред житейско решение. Всички негови приятели били заминали за Германия и Англия да работят, изпращайки пари всеки месец, за да строят нови къщи и да купуват коли. Николай получил и предложение да учи в чужбина, предлагайки заплата 3 пъти по-висока от сегашната му. Сълзи на очи родителите му казали: „Синко, сега, когато те няма, ние двамата възрастни хора сме единствените, които останахме вкъщи. Помниш ли какво каза дядо ти на смъртния си одър? Не губи душата си за хляб." Той лежал буден цяла нощ, сърцето му било обзето от смут. Отворил Библията и прочел: „Каква полза за човека, ако спечели целия свят, а загуби душата си?" Матей 16:26. На следващия ден той взел решение: „Няма да отида в чужбина, за да се боря за богатство. Ще остана и ще се грижа за родителите си. Дори животът ни да е труден, той трябва да е по Божията воля." В началото наистина му било трудно. Парите били оскъдни и други му се смеели. Но скоро един приятел християнин му помогнал да си намери стабилна работа в София, която не само му осигурявала достатъчни доходи, но и му позволявала често да се връща у дома, за да прекарва време с родителите си. Николай свидетелствал: „Братя и сестри, парите са важни, но Божиите думи ме накарали да избера нещо по-ценно, да почитам родителите си и да отстоявам вярата си. В крайна сметка, Бог ми даде повече, отколкото аз дадох." Ако сте готови да изберете Бог сред изкушението, моля, оставете коментар. Амин. И споделете тази история с 3 души. Нека Бог благослови вас и вашето семейство изобилно.